Могат ли да ти вземат книжката след употреба на хапче за главоболие? Решихме да направим експеримент, при който активен шофьор, страдащ от мигрена, приема редовно хапче за главоболие и едновременно с това шофира. За целта закупихме полеви тестове от официалния вносител за България, от който МВР купува тестовете, с които тества съмнителните шофьори на пътя. Каква е разликата между полевите тестове от поколение 3000 и тези, които са 5000? Разликата е, че при дръг тест 5000, който се използва в националната полиция, там тези проби се записват, има съхранение на данните, там са вече до 8 групи наркотични вещества. В самия химически състав на самите тестове има ли някаква разлика, нещо, Не. което... Можем ли да кажем, че полевия тест 3000 може да бъде съотнесен като резултат към това, което би ни показало, ако ни тестват полицаи с тестовете, които са 5000? Да, но основното нещо е да се знае, двата вида тестове, това са едни контролни предварителни тестове. Доказателственият тест е кръвната проба. Говорихме с ВМА и МВР да направим кръвен тест за целта на този експеримент. От ВМА ни казаха да си намерим друга лаборатория. От МВР категорично ни отказаха на въпроса с какъв аргумент. Те ни казаха, че имат своите съображения. Какви? Не разбрах. Правим го сами. Тестваме обекта на експеримента преди приемането на медикамента с полеви тест за наркотици и урина, която дава в лаборатория за тест за наркотици. Все пак трябва да сме сигурни, че е чиста. Има изследвания в Канада, в Америка. Метода на снимката и нашия тест се доближава над 97% до точността на кръвната проба, но спазвайки инструкциите на производителя. Ето това е всъщност негативният резултат. Нека да видим, да сравним. Абсолютно всички чертички са си на мястото. Да, негативен. Сега да видим, като си изпия хапчетата за глава, какво ще стане. 30 минути след приема на лекарството, тя отново дава в лаборатория урина за изследване за наркотици, както и прави пред нас полеви тест. Да видим какво ще отчете. Bombastic side eye. Този продължава да снима. Значи от това, което виждаме тук, този тест е категорично позитивен. Да, за това, че съм употребила опият. Може да видите, няма и следа на опият от някаква чертичка. Абсолютно беличко, даже още по-ясно може би ще стане. Ето го първия тест, ето го втория тест. Да видим и изследването за наркотици в лабораторията, какво ще покаже. Интересно е да се види каква е статистиката за това какъв процент реално от положителните проби за наркотици наистина са такива и каква част от тях след кръвен тест показват, че причината за резултата е медикамент за болка, например. Защото ми се случва доста често да си пия хапчетата и да се качвам зад волана. Любопитен е и друг факт. Синдикатът на полицаите преди време се вдигна срещу това полицаите да бъдат тествани, защото, изненада, имало много фалшиви положителни тестове. И още, изпълняват ли се условията за съхранение на тестовете? Само правим лечение с тях, постоянно. И това се набляга на това нещо. Това е основно нещо при вземане и работа с тези тестове, и да се спазват тези инструкции за съхранение на тестовете. Не искам да оставам без кола. Хубав експеримент се получи. Какво е вашето мнение по този казус? Напишете в коментарите.